Здравейте хора, аз съм Дагеймър и сега ще снимаме на Clash Royale, понеже от доста време не сме снимали да си чекнем Silver честчето. Нещо яко. И сега има много за апгрейдване, предполагам, което не искам да си хаба джеймовете. Съм Дагеймър и тук нагледайте, че пише гумио, един мангал от цигански пелявас там нещо ми направи. Взимам и телефона без да знам. И да влиза в кой клан. Напишете долу в коментарите в кой клан да влезна от ето тези кланове. Всичките. В кой клан да влезна. Ето сега ги показвам. The Goblins. Не. И да, сега да видим дали Бекето това съм геймплея на онлайн. Така, Friendly Battle. Да видим дали ще приеме. Така. Сега ще поиграме една битка. Един батъл. Да видим колко добре се справяме. Това ми е дека като цяло, по принцип, аз забравих да ви го покажа там. Или вие сте го видяли, не знам. Така. Пуснем. Скелетен армия. С една Валкерия. Пусне 3 скелетен армия. Това ще се сложим един балон. Не. Но напълваме другата кола. Да и батъл пусна и личката. Мамо шеба, путката майна шебата тейбъв. Копелето! Гъзобразен. Мангал цигански. Да ти еба майката. Да ти еба майката. То ми напъва до едната кола. То ми напъва кулите. Ми напъва. Обаче аз няма да му се пусна толкова лесно. Ако ме чувате. Да ти еба майката. Но отида до кулата, вземе демидж. Копел. Копеле. Ю файербол и лучевката е до тук. Гъс. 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 Всички са шумове. Ще му направим код и няма се откажеме. Макар вижда колко личевки да пуска. На Валкирия признам си, че направи грешка. Обаче балона, бомбата му е много слаба, не има много малко демидж. И сега трябва му вземе кулата. Трябва да го вземем кулата. Взима му я. Yes! Yes! Така първа битка 1-0. Сега може един батъл.
Може скоро да направя често опенинг. Пишете долу в коментарите въпроси и отговори, аз и отговарям. Ти ба майката! Ще бъй пекато. Копеле! Не! Не! Ще ме ба майката. Да ме ба майката и бейби, да ме ебе. Принца няма да може да удари много пъти. Сега ще би ми валкирията, за което съм благодарен. Ще пусна скелета много преди, след като Джон Скелетон убие валкирията. Не е то пуснал вече. Дей бенга за рейб. Ей, свичката му да. Сега може да си направим така. Не! Поне един път. Yes! Балона удари. Замръзни. Тук то пичага, може би ще ме вземе, но може би не. Така че... Не бе, майка ти. Не забързам в ловкис. Не! Умила е Бейби Драгън. Поне един път удари. Yes! Не. Не. Пускам каквото мога да пусна скелетон на ракета. Не! Ох, не. Загубих. Падам купи. Сока падам купи. Това беше всичко от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. И чао!